Здравейте, това е Румяна. Здравейте, това е Александър. Ние сме част от екипа на МИКС Шумен. МИКС какво? Това е младежки информационно-консултативен център в Шумен, чието основни дейности са насочени към младите хора, консултации, предоставяне на актуална информация, обучения. А на каква възраст са хората, които могат да участват там? Колко големи трябва да сме? Могат да участват младежи на възраст от 15 до 29 години, като ще работим с ученици, студенти, практиканти, скаути, хора, завършили висшето си образование, хора, търсещи работа. Идеално, звучи ми много добре. А какви дейности, какво ще правим всъщност? МИКС Шумен ще предоставя дейности като консултации, предоставяне на актуална информация, обучения, дейности за осмислене на свободното време. Осмислене на свободното време? Да, при тези дейности ще отбележим Международният ден на доброволчеството, Националният скаутски празник, ще инициираме различни доброволчески и благотворителни акции, ще подкрепим провеждането на различни лагери, походи, експедиции. Супер! И това звучи много добре. А преди малко каза нещо за някакви консултации. Какво Точно така. На базата на МИКС Шумен ще бъдат привлечени специалисти-консултанти. Подадена заявка от младежите ще ги консултират в различни области, като например гражданско образование, здравословен начин на живот, младежки практики, обмен, право и още много такива по най-различни теми. Идеално. Звучи невероятно всичко, но все пак кой ще даде парите за това? Кой ще го финансира? Този проект ще се финансира от Министерството на младежта и спорта, Национална програма за младежта и по-точно под програма 1 развитие на мрежата от младежки информационни консултативни центрове. Включете се и вие!